Добре дошли на софтуни конференцията. Радвам се, че отново е пълна залата. Отново имаме сигурно 200 души сумарно, които ще идват, заминават, ще ходят насадно там. Тук там е по лекции, тук там е по други забавления. Софтуни конференцията възникна миналото година, така като една идея. Айде да се съберем да се напиме. Те ще пием, я да вземем нещо в техникал. Нали, защото иначе едните ще играят нещо, а другите ще пият, нали? И лека по лека се оформи този формат и това място. Радостни сме, че втори път успяваме да съберем толкова много хора. И този път още по-силни и още по-известни лектори. Ще ви разкажа какво следва едните два дена. И след това ще се караме по графика. Този път сме гледали обратната връзка от миналата година. И дори сме ви оставили един час и половина за басейни, сауни и пляскане. Пляскането, иначе вече е мой сюрприз индивидуално. Вчера програмата, вярвам, всички са пристигнали лесно и безболезнено и на време. И са успяли да участват в прекрасния тимбилдинг с дърпане на мъжета и не знам какво още. Аз не бях. Следва тая сутрин мина. Ще имаме спорт няколко пъти на ден, защото програмистите страдат от обездвижване и трябва да ги раздвижим насилствено, защото не осъзнават, че страдат от обездвижване. На стари години пак ще се говорим. Следва откриването. След това е Марио, който ще подгрее с WordPress някакви готини работи. Има много хубава тениска. Кое е това, бе? WordCast в Ирландия. Марио е WordPress евангелист, освен че ти изкарва хляба с това. Аз ще го занимавам с някакви криптографски хешове, ще генерираме сертификати с OpenSSL и такива работи. Надявам се да ви е забавно. Ако не ви е забавно, ми да гледате една майна и където ви пити кафе. Защото след това следва почивката. Почивката е само половин час, с закъсненията може да няма почивка. Така че ваша отговорност е да освирпате лекторите, когато се пресрочват времето. И ваша, не само наша, защото някои седрички, якички и трудно ще ги изгорим от сцена. И така, след това подгравката започва на тема web приложение и web разработка. Колегата Ангел ще ви разкаже и покаже нагледно какво са модели, вюта и контролери и защо тази архитектура е толкова навлязла де-факто като стандарт за съвременните уеб-приложения. И продължаваме с Борис Червенков, който е джангист. Много добър джангист, питунджист. Питунджия май беше на български. И бача на страшни неща. Той твърди, че за 40 минути ще направи цял уеб-апликейшън. Надяваме се да не е Hello World, да е нещо по-сложно. Още не е дошъл, което е лошо. Ще го търсим. След това колежката Михайло, която работи с Борис, ще ви представи какво са направили действително. Те правиха билетите на БДЖ. Колкото и да ви се струва странно, след 12 правителства, вече БДЖ може да купиш електронно билет, дори от таблета и телефон. Благодарение на Червенков и неговия колектив и още 20 човек. Темата с уеба продължава с Microsoft градинката. От Microsoft градинката колегата Ради, който е един от двамата Microsoft Certified Master в България. Това е най-високото ниво на сертификация, там гуру левел. Хорил е 10 дена да го изпитвал в Redmond. Три пъти. И от третия път са му задали изпита. Ще ви говори за ASP.NET. Някакви неща, които са много по-добро. Той е SharePointист. Занимава се SharePoint. Колегата Вало продължава с Ruby on Rails. Той е open source Ajax, билдва клаудове, паралелни машини, прави много интересни работи, пише на всичко, което някога е излизало като софтуер и ако не му върши работа, си го написва деца. Си го дописва. След това е гимнастиката. И надявам се, ще се раздвижим добре и ще ни е интересно. Моля ви, слагайте си гел против изпотяване. Специално го казвам, защото много мъже има тук, които не знаят, че тия гелови съществуват. Имам един резерв, мога ви служа. И така. И се подмивайте. Защото е тясно и мириш.
Сет също дойде от Пловдив специално за нас, защото утре отива на Linux Evo, не знам си какъв ком, много голяма конференция, да показва желязо. Той е човека, който един от малко хора, които в България произвеждат желязо и ги продават в целия свят. Под желязо разбирам Embedded контролери, Олин Сино. Ако някой е чувал за Raspberry Pi, е това е нещо доста по-добро. Наистина, ще видите, това се Embedded Linux със свестен хардуер, абе машина, ето преди 3 години, ако 5 сте си купували от магазина, с такива параметри, само че сложено в кибритен кутийка. Малко по-голямо. Той ще покай как се програмира за тия неща и някакви технически неща. След това сме на тема iOS и Swift. Айкалин, ето го, там е вчера, не можа да се напие толкова много, че да не може да води, така че е заредил батериите, ще ви показва Swift и Xcode и такива истории. След това Христо Дешев се е заканил да направи нещо много интересно, да пише операционна система на живо. Ето го тук е. Не знам какво следва. За мен е загадка тая лекция, но някакъв майкос, вероятно, ще ви влезе в главата като размисъл. Lighting толковете винаги са интересни. Трябва да направим записване. Там много. Намерете един маркер и се записваме. Lighting Talk представлява до 10 минути презентация, ако се твърде много, ще намалим тайминга, в който всеки говори какво се реши. Примерно, предния път имаше как си купим наркотици по интернет, страшно готина лекция за Dark Web и за такива неща и за създателя на Dark Web, дето в неговия сайт му намерили, какво беше му поръчали, не ме убият за да го гръмни и той... Да, много интересни неща. Вярно, другите го обясняват за... За кой имаш още? Имаш за биткоини. Абе, ако нещо ви е на сърце, искате да покажете как се работи с GTFRM, това е вашия час. Всеки може да се запише, всеки може да говори, дори и на нетехническа тема. Примерно, защо програмистите не трябва да ядат банички и пици, ако искат да програмират още дълго, например. И така, ако има много желаящи, ще отложим вечерата, защото тя не ни пречи чак толкова. Не е по-късно, може и без вечера, вечера добро. Груповите забавления оставим на вас. Къде са хората с китарите? Няма. Добре, до година ще наемем китарист, ще му платим, за да има китари, защото не е добре тая работа. Оставям груповите забавления на вас, няма нищо организирано, но може да покарим някаква чалбокавица или рови изпълнител. Втория ден започвам с гимнастика. Раздвижете се, старете по-рано, готино е и ще изглеждате свежи. Няма да имате нужда от кафе. След закуската Боби ще ви така... Ако някой си мисли, че разбира от хардуер, ще разбере, че не разбира от хардуер. Изключваме Цецо, който прави хардуер, произвежда. Боби ще ви разкаже как работи процесора. И как наистина тия команди в хайпертрейдинга се подреждат паралелно и как работи кодно-изходната шина и по какъв начин работи Level 2 кеша в процесора и защо процесорите не могат да станат на 8 ГГц или на 20 ГГц и така нататък. Много готина е темата, аз съм я гледал, но вие не сте. Коко е тук, той ще ви забавлява с мързел. Ще ви научи как да се направите компютъра да пише сам и да си пиете кафето. Не знам как го прави, питайте него. Пак ще имам почивка. На лекцията на Любо, вчера си говорих с него и се оказа, че той вика, абе аз искам да обясня малко за статистическите марковски модели и как всъщност се имплементират. Обаче каза, че най-вероятно нещо ще упрости. Защото той ще говори за Rocket Science, разпознаване на говор, алгоритми, имплементация. Аз го помолих да напише някакво разпознаване на говор, за да се позабавляваме наживо. Не знам дали ще го направи, но със сигурност ще е интересно, защото Любо ръчка софтуер и хардуер много надълбоко. И не просто програмира, прави интересни неща. Гатака, чували ли сте го? Къде си бе Гатак? Ето го, скрил се, хващайте го. Той е нашия PHP гуру, но вече не пише само на PHP. Той се годи. Ти ще кажеш какво правиш. Това ще ви говори за Package Management System Composer или как може с два клика да си инсталирате великата библиотека, която върши всичко за вас. Също пак да решите тракта списък.
пръстя, пийте кафе и всичко се случи. И сега, забранено за жени, как да сваляме мачки, как да накараме нещо до нас, пред нас, около нас или далеч от нас да ме хареса. И след това да правим борен. Цяла нощ. Така да не скили. Много са готини. Ако ви хареса, ще направим цял курс това нещо. В момента Боби и са в Гърция на такъв семинар, който уличен пикап занимава се с спиране на случайни мадали и събиране на техните телефони. Ще ви е интересно със сигурност. Чуете да дават много готини съвети и реал-лайф тренинги, нали? Няма да ви разказвам повече. Държим интереса, ще има гимнастика и след това, който е издържал, чао 8. Колегата Найдер е един от малкото, които са писали на Java, след това на .NET и са се върнали на Java. Кой знае защо? Кой знае защо? Мащайте на почивките да ви обясни защо Java е най-добрата среда и платформа в света, защото повечето хора най-дин тук не са нападни. Да, лекцията трябваше безпоменен. Така че който иска да стане джавар и да взема висока заплата, защото това е едно от предимствата, може да са джойнер. Последната тема е за Android. Колегата Цецо прави камерите. Имате ли Android телефони? Да. Не. Софтуера за камерите най-вероятно има негов код. На Цецо, който ще ви говори. Така че, надявам се, разбира това, което ще ви говори. И накрая ще имаме едно закриване. Останете до края. Ще направим дружна снимка. Ако искате да ви има на сайта години наред, елате, останете. И няма време за въпроси. Марио. Група от снимка не може.